София. В този блок в столичния квартал Толстой живеят Валентина Цолова и нейният съпруг Петър. Те са женени от 17 години, но напоследък бракът им е силно разклатен. Въпреки че е безработна, 39-годишната жена не спира да пазарува дрехи онлайн и да поставя на изпитание семейния бюджет. Вярна на суетата си, Валентина качва предизвикателни снимки в интернет, което изнервя съпруга й и злепоставя дъщеря им Лиляна. Колкото и да се стреми да избегне разправиите вкъщи, 16-годишното момиче често става техен свидетел. Жена ми е красива, няма спор. На времето затова я вземах. Обаче напоследък нещо много взе да прекалява. Качва снимки, предизвикателни, разголени във Фейсбук. Някакви мъже я коментират, непознати. Хич не ми е приятно това да се случва. Опитва се да си налага стила на дъщеря нея. Тя е доста чувствителна в тази възраст и това не е много добре за нея. Съседите я мразят, всички съседи. Мисли се за нещо повече от тях. Не знам както е тръгнала така, не знам още колко време ще издържа. То моят Пешо не мога да го разбера. Само мрънка, само се цупи, пречи му фейсбука ми, пък мъже били коментирали, дрехите пречат, лаковете пречат, прическите пречат. Ама аз да не съм на 100 години, аз съм млада жена, това че съм служенила не означава, че живота ми е свършил, че ме е блъснал влак. Той без мен е едно нищо, жена като мене, той няма да си намери. А пък аз мога да имам който си поискам. 39-годишната Валентина се опитва да наложи своя стил и на дъщеря си Лиляна. Факт, който на дъщеря й никак не допада. Писна ми мама и тати да се карат вече. Просто тя постоянно ми налага нейното мнение. Аз не се обличам така, не мога да се обличам така, нямам нейната фигура. В училище има 2 кифли, които ходят така, обаче като толкова иска да ходи да им става майка на тях. Валентина не спира да задоволява всеки свой каприз. И Петър вече едва се справя с покриването на разходите. Въпреки заплахата му да я напусне, 39-годишната домакиня няма никакво намерение да променя начина си на живот. Работя в общината, изкарвам добри пари. Жена ми обаче харчи с 200 лева в час. И Рокфелер да бях, нямаше да мога да издържа. Не може, значи. Сметки имаме за плащане. Ток, парни, телефони. Тя ми идва с някакви екскурзии за чужбина, за не знам си какво. Те ли ще ни платят сметките? Няма откъде. Харчи парите за сметки, а пък после иска всичко да е окей. Аз не мога да изкарам толкова много пари. Значи, ако не беше дъщеря ни, аз до сега 100 пъти съм се развел с нея. Развод. Глупости. Кой ще го вземе тоя, бе? Ако не бях аз, щеше още си носи хавлиените чорапи не в общината, а на Сергия нямаше да взема да работи. Купувала съм си скъпи неща. Но че аз ефтина ли съм? Ако иска ефтино, хой при оная кокомицинка, чистачката, при ефтиното. Аз съм скъпа жена. На общо събрание на етажната собственост става ясно, че поради повишените режийни разходи, собствениците вече не могат да си позволят да плащат за почистване на входа. Една от съседките на Цолови, 36-годишната Боряна, предлага съседите сами да поемат почистването, за което е изготвила и график. Така, съседи, тъй като не достигат средствата в входа за чистачка, съм направила този график, който е пред вас, за да почистваме поне веднъж месечно всеки от нас. Моля! Какво да правиме? Трябва да се почиства входа, тъй като Аз не че достигат нещо не средства. съм чула добре. Значи това няма как да ми се случи. Значи с маникюр за 50 лева, с метла и с лопата и с парцал да мия вход, в тази вселена няма как да ми се случи. Не знам дали ме разбираш правилно, но няма как да ми се случи. Престани да правиш трикове. Дръж си тук графика и не ме занимава и ти. Ако искате да гласуваме, Абе, какво ще гласуваме, бе? Какво ще гласуваме, бе? Не мога да разбера какво да гласуваме. Тъпата идея сами да си чистиме. Леля Вера вземаше по 80 лева и аз сега като се замисля, ти така или иначе си чистачка, защо не фаеш ти да ни чистиш без пари, да речем? Или айде да не е без пари, от нас да мине, ти събереме по 2, 4, 10, по 2 лева, 20 лева ще събираме на месец и ще ни чистиш. Какво ще кажеш?
Валя, престани, щом всички са решили, че ще се помоля редуваме. още Добре, бе, ти на чия страна си? Аз не мога да разбера ти на чия страна си. На твоя страна съм. На моя, на нейна, на тяхна? На каква? Боже, гледай сега, гледай. Виждам, че имаме мнозинство, така че... Имате мнозинство. Е, такова сега ще видиш. Е, такова мнозинство. Даже, чакай да видя, май ми останаха едни дребни от фризьора. Ето, това ти е първата заплата. Валя, престани. Айде, почва. Айде, Валя. изчерпай и двамата. Валя, престани. Няма какво да престана. Защо така не излагаш през съседите? Пред кой те излагам? Пред Аз те съседите излагам не пред излагаш. съседите. Ми, да. Че ти вземаш нейна страна, а не моя. Ама- Да ме излагаш мене тук, да ме караш Това да е чистя общо с събрание. маникюр. Това е Абе, общо няма събрание. така. Това Има е етажна пълен абсурд. собственост. Дори не желая да те слушам. Ако не етажната желая, собственост не желая, реши- изчезвай, не желая да те слушам. Абсурд. Мърловците цапат, а аз да чистя. Вие както ме гледате, виждате ли ме с метла, с лопата, с парцал? Това няма как да стане. Тая кутийска да чисти безплатно тя и без това си е чистачка. Аз не мога да се включа тук. Съжалявам, че жена ми се държи така. Не знам какво и става. За първ път така се случва. Просто не знам. Извинявай. Ето, това са парите на съпругата ти, да ги върнеш. Не мога да я разбера тази жена. Какъв е такъв проблема? Не може да я изчисти, има маникюри, не знам какъв е толкова проблема. В хода няма пари, графика не е сложен, един път в месеца е. По 2 часа всеки може да отдели. Ние сме 30 човека в този вход. Много ме обиди тази жена, просто много ме обиди. С това чистачка, безплатно и така нататък, и особено с тези 20 лева, които ми фали. Просто съм много обидена. Петър трябва да вземе някакви отношения. Просто трябва да си реши по някакъв начин проблема с тази жена, защото нараства извън семейството. Жена ми се държа отвратително на събранието. Значи маникюри, педикюри, само за пари говори. Щом всички са решили да чистят, значи и ние ще чистим. Това е общо събрание. Няма своеволя. И горката Боряна, жал ми стана за нея. Не може така да се държи с човек. На следващия ден Валентина отива до мола, за да се разсее от неприятните мисли чрез пазаруване, като взима със себе си дъщеря си Лиляна. Тинейджърката има нужда от нови дрехи за рождения ден на нейния съученик Марио, когото тя много харесва. Ужасно, виж какво е прилепнало гадно. Еми тъкмо така да ти подчертая малко формите, престани да ходиш с тия турби, които носиш Не може обикновено. да видим нещо дънки, нещо. Абе, Лили, престани с тия дънки, всяка селенка ходи с дънки, облечи се малко като жена. Лили, ти в мола? Как си? О, много хубаво изглеждаш тази кола. А приятелки ли са ти, бе? Да. Не. Как не? Най-добри Как приятелки сме в училище. На кафе ходим заедно. Не знаех, че идваш в мола. Ама Не добре, споделяш? погледни, добре, виж какви приятелки, виж момичета как се обличат. Еми, Погледни как се обличаш, колко погледни добре ти как се седи. обличаш. пазаруването с майка ми е абсолютен кошмар. Тя харесва едно, а аз друго. Вкусовете ни са абсолютно различни и просто не мога да пазарувам с нея. Прекрасна си, погледни се. Да. Вие имате ли някаква работа, бе, Не, момичета? нямаме. И ние разглеждаме Не, да имат. ходя и аз Не, да не, си не, купя нямаме. нещо. Не, сигурно имат. Не, нямаме. Имате ли нещо, може да ти просто помогнем да ако помогнете трябва. на Лили да си Не, избере рокля за рождения ден на Марио? Не. Виж, ходите ли на този рожден Да. ден? Еми, чудесно, ето тъкмо вие ще й помогнете. Айде, Лиля, ще отида и аз мила нещо да си избера, че няма време. Не, бе, И може ще да оставя имат момиче- работа сигурно. Не, Не, няма не да се притеснявай, правя. ще ти помогнем. Е, Сега ще ходим чудесно. заедно. Момичета, много ви благодаря. Много ви благодаря. Айде, после по някое кафенце ще пиеме. Много ви благодаря за помощта. Айде, Лили. да те огледам. Сега ще ти харесам. Да те огледам, я се завърти. Лили има нужда от повече такива приятелки, като тези двете момичета. Аз си говоря, обаче нали съм и майка, коя тинейджърка слуша майка си. Ето, тия, виж. Тази е малко като на леля ти Калинка. Тя харесва ли? като на баба ти. Да. Ето, виж, тази е мисля, че страхотна. за Ще теб пробваш ли? погледни. Ужасно е. Как е Много ужасно, ще ти погледни. седи с тия крака. Прекрасно Я ще погледни изглеждаш. колко си добре. Да. Как ужас, бе, момиче. Страхотна си. Ето. Не, Добре, пробвай, не може. Пробвай я. Тия двете в магазина, откъде се пръкнаха, аз изобщо не знам какъв е този интерес. Те са най-известните в класа и мама и замотаха и главата и просто не знам, тя ме остави да ми избират рокля за рождения ден на Марио и не знам, избраха ми нещо, ама... 6 дни по-късно. Според графика, днес стълбището трябва да бъде почиствано от семейство Цолови. Съседката Боряна звъни на вратата им, за да им напомни за задължението към кооперацията. Високомерната Валентина изобщо не се радва да я види. Сега е ваш ред. Моля, изобщо Днес- даже не желая да го докосвам, изчезва от тук с тия. Ама ние го кофи. гласувахме на Ма това събранието. вие какво сте гласували? Аз ви казах, че в това нещо аз няма да се включа изобщо.
Всеки един днес е ваш ред за почистването, но спробвайте да Боже, казвам. наш ред бил. Валя, Изчезна тук с гласувахме тая го. кофа, Валя, бе. добре, защо пак правиш скандал? Бе, какви скандали правя, бе? Изобщо няма прави чиста, скандал? не ме Моля ли те, разбрахте още прибирай първи се. път. Бе, аз да не съм се омъжила за чистач, бе. Ще Прибери се, моля ти, са, не дей да правиш скандали. Боряна, извинявай, аз ще го чистя след малко. Ами, добре, че има поне един отговорен в вашето семейство. Не разбирам тази жена за толкова дребно нещо направи такъв проблем. Гласувахме го на събранието, всички се съгласиха. Добре, че е Петър, защото е отговорен, защото иначе с тази жена не мога да се разбера. Ама вижте тая на какво прилича. Пълен парцал. На такава и дай само да чисти. За закуска, за обед, за вечеря, все да чисти. А той мъжа ми си е виновен, бе. Той е лохман, като не може да отказва, да ходи да чисти. На следващия ден Петър среща съседката Боряна пред супермаркета. Той използва случая, за да се извини за неприятната сцена, случила се на стълбището. Боре, здрасти. Здравей, Петя. На пазар ли си била? Да, напазарувах и се прибирам. И аз така. Към вас ли си тръгнала? Към нас, да, към Да ти помогна с чантите? Ами, да, благодаря. Моля. Дай другата, ако искаш. Аз исках да ти се извиня за вчера. Жена ми не се държа много прилично. Не искам да го приемаш лично. Тя по принцип Не така, се притеснявай. така се държи с всички. Не се притеснявай, не си ти човек, който трябва да се извинява. Съпругата ти е тази, която трябва да се извини, но няма значение. Не си го слагай на сърце. Спокойно, всичко е Благодаря наред. все пак, че просто нали, исках да го знаеш. От вчера търся начин да се извиня на Боряна и това беше перфектният момент, защото жена ми се държи просто отвратително. Докато вървят през паркинга, Боряна решава да сподели с Петър нещо важно. Тя е хигиенист в училището на дъщеря му и е забелязала нещо тревожно. Тези дни забелязах, че събира се ни две момичета, които не са много почитави, така да го кажа. Така ли? Цялото училище пропищя от тях и е хубаво да обърнете някакво внимание. Може би аз Това съм не е човек. обичайно за нея. Не, Лили е добро момиче, но... А това от колко време си го забелязала? Ами, 2-3 дни. Аз къде те прати? Какво става тук? Какво правиш? Добър ден и на вас. Помагам на комшиката. Айде, няма какво толкова да й помагаш. И обърни внимание на това. Да, добре, мерси все пак. Аз ти какво тук с простолюдието ми общуваш? Не мога да разбера с разни Аз стачки, миячки. първо ни иде да викаш така Какво ти? по улицата, Какво ти? да наслушат хората. Не стига, че Какво ми заради пука тебе се хората, какво извинявам. мислят? Заради мене? Ми да, Заради мене се ми да. извиняваш. Че аз какво съм направила, че се извиняваш? Ами не се държиш добре с И как комшиите. трябва да се държа точно с тая кукумявка? Ами, може би малко по... Точно с тази куковица ще си държа както си искам. Айде по-бързичко, защото 5 часа имам час за маникюр. Значи аз този мъж моя, седа в колата и го чакам 10 минути при положение, че в 5 часа имам час за маникюр. Той с това плашило, че стачката си говори. Представете ли си? То разбирам да си любезен, ама то не може с всички. Петър е много свестен човек, но не бих казал също за жена му. Между тях има някакъв проблем явно, семейен. Надявам се да се оправят. Хубаво е, че се видяхме все пак с Петър, за да му кажа за Лили. Загрижена съм за нея. Надявам се да вземе някакви мерки. Следващата седмица Петър, Валентина и приятелката й Биляна са поканени на прием по случай 50 годишнината на шефа на Петър, директор на териториално планиране в Столична община. Вместо да се приготви за партито обаче, Петър е пред блока и помага на Боряна за ремонта на автомобила й. Гледай тук какво става. Погледни го, моля ти се. Абе, Петре, какво става, бе? Значи ние час и половина се оправяме горе, ти виж на какво бостанско плашило приличаш. Така ли ще отидеш на Юруков на 60 годишнината? Какво Кой не да можеш изхвърлям да буклука и реших да й помогна. реши да й помогнеш, Да. докато ние горе се оправяме и те Стана ли чакаме време? тебе. Ти така ли ще ходиш, Ма бе? не бе, моля да се погледни го какъв. Аз да съм ми излага изключил пред хората там. тотално, че трябва Ма да как тръгвам си сега. изключил? Съжалявам, след 10 вината минути. сигурно е моя. Аз трябваше да часовник. пътувам. Колата ми е Не, си виновна ти. Аз съм виновен, че се Тя по замотих село тук. ще пътува по тази селенка, ма да отидеш на село и да си останеш Тръгвай, там, Петре, изобщо не ако се трябва, ще се връщай оправя от сама това някъде. село. Аре, моля ти се, Изчезвай. сега пак почваш да Не, правиш остави го. сценки Не, на не. комшиката. Тя какво е виновна за това нещо? Той просто не подлежи на разговори. Погледни го на какво прилича. Стана ми адски неприятно. За пореден път се скараха заради мене. Но пък без него нямаше да мога да се справя. Нищо не разбирам от коли. Просто го помолих, помогна ми. Защо това не вече ходите аз без не мен? чуя Аз как се така да ли, се че няма да справя. мога да се оправя. И с мен, и без мен, 200 човека,
Никой няма да забележи, че му няма. Ма как с теб и без тебе? Как ще отида аз без теб на рождения кажеш, ден че на съм шефа болен. ти? Да излъжа, че си болен. Да. Ти може ли такива прошляци за толкова години са станали шефове? Ти седиш на едно и също место. Кажи му. Не, Чуваш ли не, какво ти казва въобще не жената? знам как седиш с него. Ти чуваш ли какво ти казва Аз жената? не искам да се издигам по този начин и когато ми дойде времето, ще се затова ще издигна. седиш Затова на ще това пенсионираш като мишка там, като мишка, защото тук поправяш на селянките колите. Ами да, Айде, дай да ходиме, че направо не съм чак такъв помазвач. Не мога да го разбера, то мой мъж. Дала съм 400 лева за рокля, 200 за прическа, 50 за маникюр. Той не мога да разбере, че в службата така не се издига. Нещата стават по този начин. На приеми, там се създават контактите. А той какво? Седи да поправя някаква трошка 300 годишна. Не мога да го разбера. Вече и аз се чуя да ти И кажа. ще го оставиш с тая, верно ли бе? Моля, стая кикимора. И ако стане някаква Боже, засечка... какво ще стане с тази селенка, бе? Я какво да, ще бе, давай да караме, че ще изпуснем ордьоврите. Стави го тук да оправя тази 300 годишна бракма. Не знам, аз направо ти се Малумна чуда. работа. Направо ти се чуда. То вече и аз се чудя да ти кажа. Страшна работа. Не е истина това. Не знам. Просто си... Не знам как го търпиш то, бе. Излезах да изхвърля букука и видях, че Боряна се мъчи с колата, сама жена, нямаше как да ни помогна. А на този прием хищно ми се ходи. 500 човека с мен, без мен, все ще минат. А жена ми, като се натокала така, да отива и тя ще ме представи добре. Съжалявам, че не можа да запаля колата. Аз съжалявам, че се получи така за пореден път и че не можа да отидеш на Няма приема. проблем за това нещо, така или иначе не ми се ходеше. Искам да ти се извиня за поведението на жена ми. Просто отвратителна работа, но аз ще се оправя с нея. Не се притеснявай. За колата утре съм сигурен, че ще запали, дават го по-хубаво време, така че... Аз отново ти благодаря. Без теб нямаше да мога да се оправя в никакъв случай. Не се притеснявай за нищо. Сигурен съм, че утре Много ти ще бъде. благодаря. Не очаквах тази целувка, но ми стана много мило. Боряна е добър човек и е коренно различна от жена ми. Една седмица по-късно идва и дългоочаквани от Лиляна рожден ден на Марио, съученикът, когото тя харесва. Петър изпраща дъщеря си до входа на клуба, където ще се състои партито. А ти изглеждаш прекрасно, не се притеснявай. Страхотна си просто. Ще си изкараш чудесно. Добре. Добре, маме, хайде до после. Чао. Айде, чао. Много харесвам Марио и супер готин е и се надявам да си изкараме много яко. И му купих супер якия подарък. За съжаление, партито, което Лиляна очаква толкова много, бързо се превръща в провал. Още на входа тя е принудена да търпи подигравки за облеклото си. Много си хубава. Тя? Мис Пиги. Браво, бе. Много хубаво изглеждаш, да. Чакай, Лили, чакай, моля те. Те луда ли е прилича на свиня в тази рокля, как си въобще може да си помисли, че изглежда добре. Ние си напрехме гати базика и тя се върза. Лили, чакай. Остави ме на мира. Лили. Лили, не сме на рождение, моля те. Къде тръгна? Ти същия пак като тях. Не е така. Така е. Дръж си подаръка, не ме интересува просто. Остави ме. Стига, чакай. Лили, какво става, бе, моето момиче? Нищо, искам да се прибера. Как така нищо не става? Не, просто оставете ме. Тая рокля ми избраха те двете и не мога да повярвам, че са го планирали да ме излъжат пред Марио. Кой знае какво ще си мисли той за мен сега. Лиляна разказва на своите родители какво се е случило. Баща й изглежда разтревожен, но майка й е по-скоро изнервена. Тя е имала съвсем други планове за вечерта. Прибираме се спокойно. Абе, ти как ще се прибираме? Да отиваме на парти, ще се прибираме. Той Какво пък ще се парти? Виж, че прибираме. детето е разстроено. Какво парти? Абе, какво разстроено ще и мине е сега? Кой знае какви някакви тинейджърски глупости? Някакви, ние имаме важно събитие. Пристани с тия събития. Виж, че детето ти е разстроено. Не ми Пристани говори вече глупости, а от карай тези към твоите партито. купони. О, знаеш ли какво? Я, спирай. Спирай! Къде ще спра тук? Е, така Първо не ще мога да спреш. спра. Не, е тук точно. Не ме интересува. Спирай. Пристани. Спирай. И аз си гледайте работата и двамата.
Лили, прибираме се и че трябва да си поговорим с теб. Как ще се прибираме, бе? То лут ли е, бе? Това партия е супер яко, тук ще се занимавам с някакви тинейджърски глупости. Лошо и било, не знам си какво. Утре като се прибера, ще си поговорим, пък сега имам среща с Билянка. Това вече беше върха. Вместо да се прибере с нас вкъщи, да успокои детето, тя тръгна по коктейли. Вече е почти 7 сутринта. Петър не е спал почти цялата нощ, чакайки съпругата си да се прибере вкъщи. Когато Валентина най-накрая се връща, той вече е взел своето решение – да я напусне. Дъщеря му Лили също е наясно с решението на баща си. Виждам, че добре се грижиш за кариерката ми. Да, то сега някой трябва да се погрижи за твоята кариера. На тия места, моето момче, стават нещата. Значи, седни да поговорим, ти казах. Айде, добре, айде ще седна да видим какво толкова пък си измислил. Взех решение, ще напусна. Моля, какво ще правиш? Ще напусна. И като ме напуснеш, къде ще отидеш? Коя ще вземе тебе? Обсъдил съм го с Лили. Тя е съгласна. Разбирам до някъде. С Лили го би обсъдил. И така и не разбрах къде ще отидеш. Ти така като мене никога няма да намериш. Никога. Ще отида на първо време при майка ми. Къде ще отидеш? При майка ми. При майка ти ще отидеш? Да. Нали те знам, че ще се върнеш след 3 дена, бе. При майка си ще не бъди толкова сигурно. Абе, значи толкова сега, Аз момента... трябваше на времето като Биляна да постъпя, да те дресирам като кученце, а не сега тук да ми разиграваш някакви сценки, да ми дигаш кръвното след хубавото изкарано парти, като те знам, че ще се върнеш до една седмица, Биляна, ще си пак тука. Като толкова се възхищаваш, може да и се обадиш, да дойде тук, тя да вземе покупките, нали, и да си направите автор парти. Ние какво ще правим, си е наша работа. И се възхищаваш на нея. Аз си тръгвам. Къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? При майка си щял да ходи. Да. Ще лазиш тук пред вратата като кученце, ще лазиш. Айде, добре, има заминавай. къде да отида, дори да не съм при нея. По-бързо тогава. И нещо друго. Заминавай, и бе. нещо друго. Айде, заминавай, бе. Ще ти давам пари само колкото да издържаш Лили. Ти не се притеснявай. Изчезвай от тука. И какво ще прави без мене? Какви бяха тия демонстрации? Нали го знам какъв е Мишел, ще се върне пак след 3 дена, бе. И какво ще да ми праща пари само колкото за Лили? Боже! А пък ако реши да се развеждаме, Лили няма да я види изобщо. Вчера след скандала в колата с жена ми, като се прибрахме вкъщи, успях да поговоря с Лили. Казах и какво съм решил. Ни стана приятно, но мисля, че ме разбра. Цяла вечер чаках да се прибере. Беше ми станало неприятно. Гледах във Фейсбук снимки с Юруков, прегръдки, целувки. Какво ли не беше? Направо се отвъртих. Това беше капак на абсолютно всичко. Не издържах, нали? Събрах багажа. На първо време ще отида при майка ми. Една седмица по-късно Петър все още не се е връщал вкъщи. Въпреки това, Валентина продължава да смята, че става въпрос за временно настроение и съпругът й всеки момент ще се прибере. Я разказвай. Седмица го нямам. При майка си бил такова. Да, бе. Цяла седмица? Да. Как издържал? Бе, той няма къде другаде да ходи, честно казано. Сега ще се върне по някое време. Ами, детето? Да, тук вече е проблем, защото ако трябва сама да се занимавам с дъщерята. Няма да се грижи. Много безотговорно от негова страна. Безотговорно, аз не знам, някаква криза на средната възраст ли го хваща, какво се случва. Нямам представа, ако трябва да се занимавам и с нея сама, училище, ходене. Чакай, знам, и аз имам едно. Чакай ти покажа този мой мъж. Какъв е хакер, какво е инсталирал, виж сега. Кажи честно. Верно ли, бе? Входа, стълбището, вратата, паркинга долу. Улицата, виж как се вижда. Стига, бе. Мишка да мине, ще се види. А това не е ли той, бе? Дойде ми Билянка на гости да се видим, не се бяхме виждали известно време и пиеме си кафенце и аз викам, чай да й покажа новата газария, къде той е моя. Я монтира тук с камерите. И цъкам, гледаме и кога гледаме някакъв човек. Кога гледаме по-близо, това Петър. Връща се. Леле! По началото не повярвахме.
Обаче, вече като наближи и видяхме, че е той. И добре, че беше Биляна да се сети, да каже, дай да излеземе да го посрещаме на стълбището, защото аз никога нямаше да изляза. Бързо да видим. Ето го бе, казах ли тя? Петре, здравей! Здрасти, бе! Какво бе? Ама ти що на там, а не към къде? Прибирам се вкъщи. А вкъщи не е ли насам? Да. Вече не. Вече е горе. Казах ли ти? Кое е това горе? При Боряна. Ето, не ме послуша, когато ти казах да не го оставаш там да й ремонтира колата. Аз сега да я ремонтираме. Аз това не мога да повярвам. При Боряна ще ходя при тая кукумицинка, простакеса, ефтинячка. Моля ти се, за пореден път ти казвам, не обиждай така хората, с които живееш. Направо не мога. Тя може да е кукумицинка, може да е всякаква, може да е чистачка, но тя е човек. Виж, ти чуваш Не е ли като вас. Ти чуваш ли какво ми говори? Не, това не е той. Значи Аз тя не мога повярвам. е толкова добра жена, тя всичко това, което не си ти. И ти сигурно си такава заради нея, защото тя постоянно се влачи Аз с не мога теб. повярвам какво ми говори този човек. Тя е добра, с жена с сърце, с душа. Не харчи. Ема да си ходи при нея, бе. Там се чувствам щастлив, не като с теб. Не мога да повярвам, че Петър постъпи така с Валентина. Просто това моят мъж няма никога да ми го направи. Така съм го възпитала, като куче е по мене. Ще ми говори той с такива думи. Кифла, без сърце, без душа. Абсурд, луд ли е то? А обаче тя Валентина си го позволи. Така да се държи той с нея. И нещо друго да ти кажа. Вече искам развод. Какво? Не искам повече, нещата с теб приключиха. Развод? Да. Ти чуваш ли го как ми говори? Той ми приказва. Не. Развод. Остави го. Той нещо е слънчасен. Остави го. Въобще не. Боже мил. Успокой си, въобще да не ти пука за това. Аз не мога да повярвам, че то Петър така ми говори. Той никога не си е позволявал тон да ми повишава, камо ли да ми казва нещо навъпреки. Изобщо не мога да повярвам. Сърце съм нямала, душа съм нямала, да сме се вземели с бибката, да си живееме заедно. Ма ходи в манастирка, ти трябва някой със сърце и душа. Обаче, аз каква схема съм му намислила, свят ще му се извие. След като всички в блока разбират за връзката на Петър и Боряна, новината скоро се разчува и в гимназията. Лиляна ходи с огромно нежелание на училище, тъй като е принудена да слуша подмятанията на своите съученици. Новата ти майка научи ли те на занаята? Понеже имаме подарък за тебе, за да можеш да се почистваш обувките, чините, там всичко, да помагаш нали, вкъщи. Просто от сърце ти е този подарък, заповядай. Ама, остави ме! Какво правиш? Аз ти подарявам подаръци, а ти какво? А не си подарък, а ти, айде, снимай ме, давай, айде! Ти луда ли си? Погледни какво направи цял живот, не мога да го изплатиш, бе! Писна ми от тия двете мърли. Подарят ми гъби, неща, вече не мога да ги търпа. Естествено, че ще се чупат тъпия телефон. Не ми пука колко е скъп. Просто ми писна от тях. Погледни, цял живот не мога да изплати, майка си ти. Погледни какво направи, бе! Погледни, че той ще се Нищо не съм направила. Какво ми подарявате някакви глупости? Какво няма ти подаряваме? Тия двете са ужасни. Фанат ли се занимават с някой, не го остават на мира. Просто нямаш как да седа отстрани да ги гледам. Лили е добро момиче и не знам за какво се занимават с нея. Това е подарък за ти! Направете достатъчно, бе. Че сте започнал преди 10 години. Те ми подарят гъба. Нищо не им подаряваме, тя просто... Тя ще тук е Влизайте в час. Влизайте в час шур наказания или при директора. Ама аз без да исках го При директора, ако обичаш. Ама не съм аз виновна, те ми подарят гъба. Изненадана съм от държанието на Лили. Тя е много сдържано дете. Другите две момичета често се забъркват в някакви конфликти. Но като учител бях длъжна да я заведа пред директора, понеже имаме счупен телефон и той трябва да реши какво ще се случи от тук нататък. Няколко часа по-късно родителите на Лили са вече в кабинета на директора, за да коментират поведението на дъщеря им. Създаде ми ситуацията. Лиляна се е избила с ученичката Милена и като плод на това сбиване и на тая разправи счупен телефон. Сигурно има причина за да щупи телефона, сигурно е провокирана от нещо.
ще поговоря с нея, тя е умно момиче. Не трябва да се влияе от другите деца. Най-малко пък да се срамува от мен. Нека първо да вземем мерки по въпроса и разбира се, стойността на телефона трябва да бъде определено възстановена. Няма проблем, той баща ще поеме. Да, бащата винаги поема всичко. По телефона. Това е... Ами, добре. Желая ви приятен ден и още веднъж ви моля, вземете отношение. Тя е в най-чувствителната възраст на подрастващите. Така е. На вас ви пожелавам успех, бъдете щастливи и намерете благодарение на вас. Довиждане. От тази ситуация. Ето, виждаш ли, бе? Виждаш ли, че пак заради теб, бе, тук ще ми ходи с чистачката да ни вика тук да се излагаме като чистачката няма нищо общо с това нещо. Моля ти се, престани да викаш в училището. Абе, я не ме занимай, че и без това пак закъснявам за фризьор, само ме занимаваш с твоите глупости. В този момент Петър получава обаждане от Боряна и двамата си уговарят среща за по-късно вечерта. Разговорът им е подслушан от Валентина, която веднага крои собствени планове за въпросната среща. Изобщо не ми обяснява колко е влюбен в тази, защото на мене това не минава. И цялата тази негова история само създава проблеми на Лиляна в училище. Обаче аз разбрах и чух къде им е срещата до вечера и ще отида си поговоря с този моят хубосник, преди да цъфнала на неговата нова любов, кокомявката. Същата вечер Петър е поканил новата си любов на романтична вечеря. Вместо Боряна обаче, в ресторанта се появява съпругата му Валентина. Ти какво правиш тук? Дойдох да поговорим. Следиш ли ме? Не те следя, но мисля, че трябва да престанеш вече с тия простоти, да се правиш на влюбен, да ни излагаш пред целия квартал. Айде, ела си вкъщи, моля ти се. Аз не излагам. Кой? Ти си който ни излага. Жена ми ме притесни много, помислих, че ме следи. Обаче после като се замислих, явно в училището ме е видяла, ме е чула по-скоро как си говоря с Боряна и сега изведнъж ми се появява тук. Аз ки нахална жена. Аз търпя. Какво търпиш? 17 години съм търпял. Че кой толкова си търпял? Моето поведение? Да. Какви сте глупости, ти се държиш отвратително с комшиите се държиш отвратително. С дъщеря се държиш. С мен се държиш отвратително. Ти ако се погледнеш за един ден само да се погледнеш, ще се отвратиш от тебе си. От самата себе си ще се отвратиш. Пълни глупости говориш. Моля ти се, в момента чакам Боряна, имам среща с нея. Кой чакаш? Боряна. В момента... Моля ти се, ела си Добър вечер. Тук май някой е излишен. Не. Да, очевидно кой. Като ги видях двамата отвън, направо ми причерня. Реших, че са събрали и за малко да си тръгна. Само че любопитството в мен наделя и реших да видя реакцията на Петър. Моля ти, чакай. Няма какво да правя. Не е това, което изглежда. Няма какво да изглежда. Знаете ли какво? Не е това, което изглежда. До два дена си вкъщи. Какви 2 дена? И не Аз ми съм се занимава повече с вашите истории. Не е това, което изглежда. Много добре знаеш чувствата ми към теб. То, Петър, как се държи, просто не мога да повярвам. Никой не ме е отхвърлял до сега, така да не съм някоя селенка. Но аз ще му го върна тъпкано. Седни да поговорим. Днеска се случиха едни неща с Лили, някакъв телефон. Лили? Да. Какво е станало с в училището. Някакъв телефон те е щупила. Моля ти, седни да поговоря. Отхвърлената съпруга решава да си отмъсти, като изпразни всички сметки на мъжа си, до които има достъп. Освен с пазаруване на скъпи рокли, Валентина лекува мъката си с алкохол. 2 часа е. О, Мише! Празнувам, бе, маме! Ма какво празнуваш? 2 часа, аз утре съм на училище. Празнувам, маме, на здраве! Празнувам за ония буклук баща ти, където ме заряза, маме! Заради она горе простакеса красавица! Къде ще намери такава жена като мене, бе, маме, бе? Ако не бях аз, в она дупка щеше да си стои, където го извадих, бе, маме, бе! Пък и тебе те родих, бе, дете му родих, неблагодарника с неблагодарник и маме... Аре сега глупости. Знаеш ли, маме, какво? И тебе ще те зареже. Сега ще си направят едно горе детенце. И тебе ще те зареже. И двете ни заряза, маме, тоя буклук и двете ни заряза. Няма да се едо. Ела, маме, да ти сипе на тебе 2 часа искам да си лягам, моля. Айде, бе, маме, само едно малко, бе, маме, бе. Не, отивам да си лягам, остави ме вече. 2 часа не пускай музиката. Тати ми каза, че може мама да ми говори такива неща, обаче той ми каза, че винаги ще е до мене и че винаги ще ме подкрепя. Ама ако наистина си направят едно дете с Леля Боряна, аз ще остана на заден план, не знам.
На следващата сутрин, докато почиства в двора на училището, Боряна забелязва, че Валерия и Милена отново притесняват дъщерята на Петър. Обезпокоена от този факт, 36-годишната жена веднага решава да се намеси. Цяла фотосесия сме ти направили. Нали помниш какво се разбрахме? Да бе. Какво да бе? Какво да? Знаеш къде е в магазина? Знаеш всичко къде е? Да. Добре. Разбрали сме се нещо. Снимките остават във Фейс. Лили, Нямаш ли да метеш там работа, ало? Аз като потвана метлата ще видите. Лили, кажи ми какво става. добре. Добре ме, изобщо за какво се намесваш в момента? Съмнявам се, че има някакъв проблем. Ела на са. Не си ми майка, изобщо защо? Аз се опитвам да ти помогна. С какво? Нямаш какво да ми помогнеш. Добре, ще ви оставя, но... Скандал! Намесих се, защото според мен тези вечки се заяждаха с Лили. Знам, че не съм и майка. Питах се да помогна. Знам какво преживява и заради мене, но щом Лили казва, че всичко е наред, няма да се намесвам. Какво става? Нещо да се карате? Някакъв проблем? Нещо? Не. Май се поскарахте? Да, добре. Ще го направя спокойно. Добре. Знаеш какво ще се случи, ако не го направиш, нали? Нали? Валерия и Милена искат нещо от мене. Изнудиха ме с едни снимки и сега ако цялото училище ги види, просто ще стана за срам. И оная тъпата Боряна, какво идва тук и ми се прави на майка и да ходи да си чисти, бе. На следващия ден, трите момичета са пред магазина за дрехи. Милена и Валерия обясняват на Лиляна как трябва да действа, за да не я заловят. Трябва вече да знаеш как. Иначе нали знаеш снимките и фейсбука и всички... Еми, качвайте ги, хубаво. Еми, добре, айде. Не, добре. Айде, добре. Там магазина е там. Ето, тук те чакаме. Айде, ние те чакаме. Късмет. Щях да умра. Направо цялата треперек. Не мога да повярвам, че ме накараха да го направя това, обаче трябваше, защото щяха да качат снимките във Фейсбук. Притисната от обстоятелствата, 16-годишната Лиляна се опитва да открадне. Но поведението е толкова странно, че охраната я забелязва и бързо я задържа. Виждаме. Прати го обича. Не, моля ви. Стойте, какво криете под якето? Нищо. Не се правете на интереса. Какво криете под якето? Нищо. Я го извадете. Какво е това? На колко сте години? На 16. И крадете? Я дайте телефона на вашите родители. Дайте. Моля ви се, не им се обадите. По-добре да се обадим на тях, отколкото на полицията. Само това остана, да ме хванат да крадат. Нашите ще поудеят, като дойдат. Напоследък кражбите от тинейджери зачестиха много. Това някаква мода ли е? Не ги съветвам да го правят. Това защото навсякъде имаме камери, а отделно има чипове в дрехите. 30 минути по-късно Валентина вече е при охраната, където е задържана дъщеря й. Въпреки, че тръгва на секундата, Петър работи по-далеч и пристига малко по-късно. Какво сте на това ли откраднал? Да, това повърче. Ма това е заради тебе. Заради мен. Моля, Ами заради кой? Заради тия неща, които правиш с Боряна, с оная кикимора. Трябва да го платите в това размер. 55 лева. 55. Ще го плати. Добре, че охраната се оказа свестен човек. Аз не мога да разбера какво става с това момиче, тръгнала да краде. Какво й липсва? Всичко си има вкъщи. Аз всичко съм предвидила. Лили да краде. И това доживях. Значи, живота с майка и до това води. Майка е толкова безотговорна, със всеки един ден все по-зле става. Ще се я взема. По-късно същата вечер, обвинявайки се за поведението си и страдайки от факта, че не е казала истината на баща си, Лили изчаква майка си да излезе и решава веднага да отиде до новия апартамент на баща си и да му разкаже всичко, което преживява през последните няколко седмици в училище и вкъщи. Какво става? Ми изнудиха ме и нямаше как. За какво те изнудват? Как така те изнудват? С снимка. С снимка? Да, преди около месец, като ти живееш още вкъщи. И с мама отидохме на пазар. И там бяха 2 кифли от класа ми. И тя ги помоли да ми изберат рокля. Тя ги е мислила за твои приятелки? Еми, те са същите като нея. И те оставила с тях? Да, тя искаше да ми изберат рокля. Аз не мога повярвам, майка ти. Тя толкова иска тя да ти избира дрехите, да те остави някакви момичета да ти изберат. Ми не разбира, че не съм като нея. За рождения ден на Марио летно? Да. Защо не пиеш? Не ти ли хареса?
Харесва ми, ама явно трябва да идвам тук да вечерям всеки ден. Защо? Защото вкъщи няма нищо. Как така няма нищо? Няма. Майка ти, че не може да готви, се може да вземе някакви саламчета и нещо за ядене. Нямаме нищо, тя каза, че нямаме пари. Нямате пари. Всяка седмица и превеждам. По 10 лева съм ми казал да ти дава за училище Тя всеки не ми ден. дава. Преди 2 дни закусвах филия с майонеза. Това вече, не знам, майка ти прекалява. Знаеш какво? Айде да слезем додолу, да видим какво става. Не мога да повярвам, че Валентина ни дава никакви пари на Лили. Излишно съм я предупредил да дава по 10 лева на ден да си има джобни. Отделно от това, 2/3 от заплатата ми заминават да могат да се покриват нуждите на домакинството. Ако това е нещо, което Лили ми казва е вярно, сега ще слезем долу да проверим и ако е така, направо взимам Лили и вече ще живее с мен. Няма място там. Бесен от чутото, Петър е твърдо решен да говори с Валентина и да разбере защо дъщеря му гладува. Ето. Ама какви са тия неща? Ето пак. Кога Валентина, ли деца? ти няма ли да престанеш вече с тия неща? Ма ние нали нямахме пари? Нямаме чак толкова пари, така. Аз защо ям филии с майонеза тук? За малко дрежи. Тъкмо малко ще отслабнеш. Какво толкова изява една филия? Голяма работа. Ето пак парцали, навсякъде парцали. Голите ходи, бе, Пешо. Тия пари за това ли ти ги пращам? Парцалета ти ги дава отгоре. 99 лева. Какво толкова? Аз нося хубави дрехи, да не нося разни бокуци. Си дал. Аз миналата седмица 200 ти дадох. Вчера съм ти изпратил 300. Ти всичко за това ли си похарчила? Трябва да обличам нещо, не мога да ходя гола и да нося едни и същи дрехи. Имаш нужда от помощ. Ти си за лекар, това трябва да лекува. Това е някаква мания. Не може така да продължава. Детето няма какво да яде, майонеза ял само. Какво няма какво да яде детето, бе? В хладилник няма нищо, бе. Само студ. Аз затова ли ти ги давам тия пари пак? Ужас. Не, аз отивай си събирай багажа. Къде ще ходиш? Не мога да повярвам, че мама ме излага. Лъжи ме откакто тати се изнесе. 2 седмици вече минаха и аз продължавам да й вярвам, обаче всъщност не е така. И не мога, аз си събрах всичко необходимо и просто се тръгнах си. Ще живея при него, не мога. Гади дребнавите хора, за някаква храна тук ми говорят, пари нямало, парцали съм си купувала, страшно дребнава работа. Какво няма да ходя гола? Ама знаете ли, те ще се върнат след 3 дни. Какво ще правят горе с тая? Освен да си отворят някаква фирма за почистване тримата, друго не виждам на какво мога ги научи. Само седмица след като се нанася в жилището на Боряна, Лиляна помага на баща си да префасонират една от стаите на апартамента в детска. Ало, такова, точно такова синьо си мисля. Може тая сцена да я направим синя, онази бяла. Откакто Лиля е при нас, оценките са и са подобрили. С майка сме в развод в момента. Доколкото разбирам, намерила се работа. Изкарвам доста прилични пари и вече не разчитам на Петър финансово. Наистина Лили ми липсва малко, че не е при мен, но пък в крайна сметка живеем наблизо и се виждаме всеки ден. Беше ми странно отначало да живее у Леля Боби, защото съм я считала само за съседката, обаче тя ми помага с домашните, изобщо изслушваме много по-различно от това с мама. Вярвам, че с времето нещата между нас ще се наредят. Все пак тя ми е дъщеря, аз съм и майка и никое дете не трябва да остава без майка. Много се радвам, че с Лили вече излизаме. Откакто ги махнаха тия двете от училище, тя се чувства много по-добре, усмихната е, самоуверена и всичко е прекрасно. С Петър се чувствам много щастлива. Забравих обидите на съпругата му, всичко е в миналото. И кое е по-важното всъщност? Човек как се облича, как изглежда, или да прави добро и да бъде щастлив. С високомерното си поведение една капризна съпруга кара мъжа си да предпочете далеч по-скромната, но грижовна и всеотдайна съседка. Една история, която за пореден път доказва, че истински красивите неща са невидими за очите.